don't see each other for another year, И въпреки, че ние ще се тръгнем сега и може би до година няма да се видим пак, that we're still with you in prayer. ние ще продължаваме всеки ден да бъдем заедно с вас в молитва. That my church literally prays for your church regularly. Моята църква редовно се моли за вашата църква. And our group, our motto is really based around this church. И нашата група, молитвена група, която се събира редовно, има едно мото, което е свързано точно с вашата църква и благословението на вашата църква. And it's the idea of all believers coming together, America, Rome, and Bulgaria. И имаме точно тази идея, която сме прегърнали, сме взели от вас, да се събираме заедно хора от различни етноси, култури, от различни народи и националности. For our Father loves his sons and daughters. Защото нашия Отец обича своите синове и дъщери. So today we're going to sing a few American songs. Сега на тази сутрин ще пеем, ще ви изпеем, ще прославим Господ с няколко американски песни. And then we'll sing some songs in Bulgarian that we can sing together. И след това ще изпеем няколко песни на български, за да можем заедно да пеем, да се включите вие. So let's worship. Нека се покланя на Бога, ако искате да се справите.